Здравейте! Понеже постоянно ви показваме прогреса на строителството на сградата на Synergy Build Манастирски ливади, сега решихме да направим нещо малко по-различно, да ви покажем един готов обект, който вече е пред завършване. Можете да видите как се изпълнява самото завършване на една сграда на същата компания. Сградата е абсолютно с безкомпромисно качество, като не се пести от абсолютно нито един детайл от нея. В момента какво виждаме? Електроинсталацията, виждате, работи се по нея. Сградата е пред акт 16, вече това са последните акорди от строителството. Това, което е интересно, че в случая се намираме в Овча купел, който също южен квартал, един от приоритетите на компанията. Пак имаме гледки към Витоша. Сега за всички кандидат купувачи, за съжаление, тук всичко е разпродадено, но все пак решихме да ви покажем тази сграда, за да може да придобиете някаква представа и да видим какво се прави. Ето сега ще влезем в общите части, да погледнем какво е качеството на изпълнение. Виждате за какво става въпрос. Може сами да се ориентирате за какви асансьори говорим, какво се слага, озеленяване, фасада, осветление и така нататък. Ето тук можем да видим, всъщност се извършват и някакви дейности, да може да ни кажат и хората, които ги извършват. В момента, здравейте, с какво се занимавате точно? В момента слагаме каменна вата, така. Ще се слага на гаражите. Добре. За да се подобри енергийната ефективност на сградата и шумоизолацията да бъде по-добра. Да, разбирам. Шума на колите, като се... Значи, отгоре да, жилищно и се подобрява. Понеже получавам много запитвания за шумоизолацията, значи това е каменната вата. Тази вата е пожаростойчива. Така. По препоръки на пожарната се слага. Да. Добре, благодаря. Да не ви отнемем повече от времето. Така, видяхте шумоизолацията, понеже имам доста въпроси за шумоизолацията. Взимат се абсолютно всички мерки, за да може във всяко едно жилище да има такава шумоизолация, че да не се чуват автомобили и всякакви други шумове. Въпреки че кварталът тук е наистина доста тих и спокоен, но компанията си има стандарти, които си ги изпълнява безкомпромисно. Това е за сега от нас. Очаквайте нови включвания от Манастирски ливади Изток, където продължаваме с нашето 18-месечно предизвикателство. Хубав ден на всички!